Негодувате ли? Отправяте ли гневния въпрос към Бог: защо пак на мен, Господи? Нека разгледаме Исаия 49, 14 и 15 стих. Но Сион каза: Йехова ме е изоставил и Господ ме е забравил. Може ли жена да забрави сучещото си дете, за да не се смили на детето на утробата си? Обаче те и да забравят, аз все пак няма да те забравя. Стиховете представят силно послание за Божията любов и вярност към своя народ. В стих 14 Сион, представляващ Израил, изразява чувство на изоставеност от Бога. Това е отражение на човешкия страх и несигурност, които често възникват в трудни времена. В отговор Бог използва ярка метафора в стих 15, сравнявайки своята любов с тази на майка към детето й. Въпреки че дори майка би могла да изостави своето дете, нещо, което е почти немислимо, Бог категорично заявява, че никога няма да изостави своя народ. Това подчертава неговата безусловна любов и неизменна вярност, които надминават всяка човешка връзка. Откъсът е утеха и напомняне, че Божията любов и грижа са вечни и сигурни, дори когато човек се чувства забравен или изоставен. Нека потърсим Божията любов в нашия живот и да я споделим с другите. Нека не забравяме, че дори когато се чувстваме забравени, ние сме ценни и обичани. Споделете тази надежда с всеки, който има нужда от нея. Ако ви интересуват още такива теми и имате въпроси, пишете ни.